Изключвам се от язовир Карадере. Случи ми се нещо, което и аз самия не го очаквах. Троен рън, реализиран. Вижте, гледайте какво става. Сам съм на язовира. Направо ми разказаха играта тези юнаци. Погледнете ги. Погледнете ги тези красавци. Хет-трик за бати Минчо. Страхотно. Страхотно. Ето ги. Ето ги. Страхотни пичове. Маля какъв кеф ми доставиха и колко неловко се получи. Се почувствах в един момент, че съм безсилен. Обаче въпреки това реализирах хет-трика. И така, уважаеми приятели, това е включването ми от язовир Карадере. Троен рън за първи път в моят шаранджийски живот. Уважаеми приятели, на вашето внимание една осъществена мечта. Ето това е новата ми риболовно-шаранджийска къща, така съм си я красил. За сега само поглед отвън, тъй като все още не съм я обзавел. Само съм си прихвърлял всичките чудесийки, риболовни чудесийки от старият форт в новата си къща. Предстои обзавеждане. Надявам се да си имам страхотни преживявания заедно с новата ми придобивка. Айде, клъвна ми. Айде. Изключвам. 8 часа хвърлих. Сега 8:17. Варя първата риба, да видим какво ще стане. Ето го къде този шарко, първата ми риба за тази сутрин. Сега да я откачам, да я обезпаразитя и да я пускам. Айде. Ето, уважаеми приятели, едната риба е в люлката. Да, ето имам втори рън. Айде. Сега ще трябва по някакъв си начин да си държа пръчката. Ето я. И да освободя кепа. Действам. Ето вижте за каква борба става въпрос. Не е голяма рибата, обаче страхотен кеф ми доставя. Така, айде трябва да изключим, че ми трябват и двете ръце. Ето, уважаеми приятели, сутринта за добро утро. Бати Минчо, двойно рънченце за сега. За сега казвам, защото не е ясно какво ще стане. Ами, сега, момент. Сега ще ги притегля, ще ги пусна и доволен съм сутринта. Добре. Ето първо ще притегля голечки. 9 кг. Като махнем слинга, кажи го 8. Така, сега. Ето, или спестия 7,5 слинга ми 800 грама. Кажи го 6,5. Добре, сега да пробвам да го пусна, без да изключвам. Ще пробвам. Ай! Действаме за сега. Аре, качи се. Така. Чираме. Да си го пуснем. Така. Да свалим ципа. Така. Ай, моето момче. Или момиче, не знам какво си. Ето. Айде, върви си. Айде, за да мога да ти хвана пак. И други да ти хванат и да се радват. Така. Уважаеми приятели, това е от мен за тази сутрин.
Такива, ей. Такива. Хубаво, брат. Наши рибите спана. Сега събираме запредавам, ей! Yes! Yes! Това е тънко. Виж колко е. Те, уважаеми приятели, сутринта рано. Ето го, единия в люлката, другият е на варицата. Сега в момента го варя. Сега ще пробвам какво ще стане. Лошото е, че няма да може да бъде троен, защото бях само с 2 варици. Така, чакай сега, паузичка. Ето го, наближава. Другия скача в люлката. Чакай да навия малко. Така, ето го. Сега обаче трябва да паузирам пак, за да мога да взема кепа. Ето го и вторият. Е в кепа, т.е. в люлката и в кепа още. Сега ще го изкарам. Ето, уважаеми приятели, тази сутрин редовното двойно рънче. Право вече толкова малях, че не знам. Би трябвало да спирам вече. Последната риба, приятели. Вече нямам сили почти за нищо. Смятам да събирам 14-ка. Сега ще я пусна. И край с риболова. Повече не мога. Голямо разбиване, голямо откриване, голямо разбиване. Така, сега ще се опитам да я пусна тази рибка, без да изключвам. Да пробваме. Вчера пробвах, стана. Тази е малко по-тежичка. Така. Така, сега, ето, отиваме да я пускаме рибката и свършваме риболова, откриването. Стига толкова, стипва. Много е важно да не си изтърва телефона. Няма. Така, ето, уважаеми приятели, вижте го, с тази 14-ка смятам да завърша откриването на сезон 24. Чао, Шарко, чао, Карадере и до нови срещи!